Здравейте с най-новия епизод от поредицата Snowboard Science в канала ми в YouTube. Аз съм Дойчин от True Riders в канала True Riders Shop, в YouTube, в Instagram и в Facebook под същото име. А днешния епизод съм посветил на обувките за сноуборд. Това е екипировката, която е най-важната от всичко, което имате в планината. Топлите крака, комфорта е най-важното и ако не сте карали сноуборд, ако не са ви боляли краката, то всъщност не сте били в планината. Затова, ако сте тръгнали за избор на нова обувка, може би е хубаво да видите следващите няколко десетки минути, в които ще се опитам да обясня всичко, което знам за обувките, въпреки че това е една история на повече от 30 години и ще ми трябва дни, за да обясня всичко. Краката болят поради много причини и не винаги обувката е виновна за това. Много често е важно да видите каква ви е дъската, какви са ви автоматите, как е направен монтажа. За всичко на това съм посветил не един епизод в същата поредица, от която ще видите това видео Snowboard Science, разбира се в канала ни в YouTube, но днес ще говоря само за обувките. Приготвил съм няколко варианта от топ фирми, които се предлагат в моя магазин на Голо Бърдо. И това са всички варианти на модерно връзване. Преди да разгледам връзванията, съм длъжен да спомена няколко неща, които хората ме питат, защо са ми мокри краката, моите обувки пропускат. Трябва да знаете, че обувката не винаги пропуска, защото вие не газите в реална вода, снега вънка е леден и трудно би могъл да влезе и да проникне през дори обувка, която пропуска. Така че вероятността крака ви да бъде мокър е много по-голяма, ако крака ви се поти. И почти нито една обувка няма достатъчно дисаемост, така че вероятността да изпотите и да стане мокър крака е огромна. Затова трябва да регулирате температурата на крака с подходящ чорап. Не носете дебели чорапи, не носете изкуствени чорапи или чорапи, които са с изкуствени материи, които подпомагат изпотяването. Влагата е най-добрият проводник на студа, а студените крака, разбира се, са това, което отново намалява удоволствието от планината, така че регулацията на температурата е най-важна. Намирайте обувки, които да са умерено точни, за да имате малко пространство около крака и да ви се топли самото стъпало. Трябва да знаете, че движението на крака, това в обувката е реално вашето сърце, което е в петите и то подпомага на кръвообращението. Ако нямате движение и крака ви е твърде фиксиран, то тогава студа отново ще дойде колкото и да е дебел чорап. Така че, ако регулирате тези неща, ще имате със сигурност една крачка по-добра към комфорта. Разбира се, монтажа, спомена го, е изключително важен. Имам едно от най-гледаните ми видеа в същия канал за Snowboard Science. Дори имаме две поредни видеа, едно преди 15 години и едно от преди 2, които са достатъчно обяснителни, за да можете да си монтирате автоматите правилно. Трябва да знаете, че комфорта в обувката кореспондира много пряко с монтажа на автоматите. Ако случайно не могат видеята да бъдат достатъчно обяснителни за това как да си монтирате, разбира се, автоматите върху дъската, на Голо Бърдо винаги ще го направим с удоволствие, а тази година в работилницата за ваксиране ще правим консултация за всеки, който дойде за вакса или кантове, абсолютно безплатно, просто вземете едната от вашите обувки. Може би новата обувка, която ще си купите след като видите това видео. Приготвил съм много малка част от всичките обувки, които разполагам, а разбира се и това са изключително малка част от обувките, които съм продавал в живота си. Зад гърба си имам над 1500 обувки за сноуборд, продадени доста над това и имам доста опит. Затова си позволявам да направя този разбор. Днес имам едни от добрите обувки с различните видове връзвания. Въпросът, който възниква, всеки, който влиза тук, ме пита какво връзване да бъде. Разбира се, едно време, когато започнахме да караме сноуборд, най-популярното беше класическата обувка с връзки. До ден днешен обувките с връзки все още са нещо, което се прави. И съм длъжен да кажа, че при все, че това е най-трудното връзване, това разбира се е едно от най-подходящите за сноуборд. Защо? И защо е предпочитано от някои, които са професионалисти?
трябва да знаете, че повечето хора далеч не са професионалисти, затова не е необходимо да стресирате върху връзките. Но варианта, в който имате поетапно затягане на цялата обувка, вие можете прекрасно да разпределите затягането по целия си крак. А това е безкрайно важно. Защото, както обясних преди малко, движението на крака вътре е изключително важно, за да можете да си осигурите кръвообращение. Обаче, в другия ред на мисли, когато крака ви пък плава, всички сте изпитвали чувството да ви се вдига петата, ето тогава е необходимо да разпределите правилно връзването по целия крак. Това перфектно може да бъде направено само и единствено с обувка с връзки. Тази обувка е направена, както виждате, с връзки и има един още изключително важен детайл, който е тази лепка. Тя е заимствана от ски обувките и на всяка една ски обувка съществува тази лепка по абсолютно същия начин, както я виждате тук. Тя е много важна, защото това е финала на затягането и това е това, което обира горната част от сячкото напластяване, което е в тази част на обувката. По този начин, завършвайки връзването, едно, че спирате фльонгата да не се развърже, а също така и обирате финално и по този начин затваряте обувката. Тази обувка бих препоръчал на всеки един, който е професионален служител в планината, учител по сноуборд, може би дори работещ на лифт, защото топла сноуборд обувка често пъти е най-добрият приятел на лифтаджиите, които мръзнат на големите ветрове. Така че връзката не е нещо, което трябва да се пренебрегва. И всяка една фирма, която уважава себе си, все още има връзки и обувки с връзки. Това са изключително малко продавани обувки, изключително малко номера има. Във всеки един магазин, дори и в моя, можете да намерите не повече от 5-6 номера, които могат, нали, да предоставят тази екстра, и това не е случайно. Защото повечето хора се водят туристи. Аз лично обичам да кажа на хората, че всеки, който кара под 30 пъти в сезона, това е класически турист. Аз самия съм класически турист. И за това бързите връзвания се наложиха изключително много и един от следващите въпроси, които ми задават хората е дали да си взема BOA. Това е патентована система, която можете да видите на не една марка. Ние предлагаме BOA системата само на марката Burton, на обувките Step-On, и затова днес ще разгледаме една от тези обувки, която е всъщност ще разгледаме два чифта обувки, които едната е с единична BOA, а другата е с двойна BOA. Каква е разликата между тези два варианта за връзване? Ще се върна на системата. Това е изконната и първа система, която е с бързото връзване и развързване съответно. Нали? Това е една врътка, която имаше още едно време на маратонките на Рибок и на Пума, които с сравнително лесно връзване и цъкане се затягат. Длъжен съм да кажа, че тази система преживя изключително голямо развитие и за разлика от това, че отначало беше с известни проблеми, както всички фирми, така всъщност и ние самите се опитваме да изчистваме бебешките проблеми в движение. Така мога да кажа, че завършената днес BOA система е достатъчно надежна за хора, които са туристи в рамките на 30 пъти в годината. Също така, както 30 пъти в годината, така мога да кажа, че и повечето екипировка е способна да запази своите качества в едни 150 дена в планината, което съответно кореспондира с 5 години и мога да гарантирам, че системата BOA би работила толкова време, независимо на коя обувка е вложена, защото тези хора са патентовали своето изобретение и то е подкрепено със своята гаранция. Трябва да знаете, че доколкото до обувката за всяка една марка, тя е, разбира се, гарантирана от гаранцията на самата марка, но BOA би се погрижила за това да ви изпрати резервни части, а ние в нашата работилница или колеги бихме могли да оправим вашата система в случай, че се скъса. Не е изключено това нещо да се случи. Разбира се, всяко нещо, което е по-комплицирано, има своята сложност и има вариант да заплатите за върховния комфорт с загуба на даден ден. Това е риска на избора на системи, които са с повече сложност. Въпреки това,
BOA е една достатъчно надежна система и ако не смятате да живеете цял живот в едни и същи обувки, това е един не лош избор. Защо единичната BOA е различна от двойната? Защото когато системата е с една единствена врътка и затяга отпред, тя затяга целия преден фронт на обувката. Това решение е не лошо, особено когато обувката е с предвидена форма и охлюва на чорапа е така направен, че да захване глезена прекрасно. Тогава вие с едно затягане затягате целия крак, но нямате право на избор. Затова малко по-скъпата двойна BOA ви дава по-доброто решение, което предлага варианта да стегнете горна и долна част различно. Много е важно да знаете, че когато карате сноуборд, самия автомат притиска крака надолу, което много често означава едно принудително притискане на свода, което отново кореспондиращо с монтажа на автомата към дъската ви и обувката в автомата спрямо дъската ви, може да резултира в едно принудително изправяне на свода, което е една от основните причини за болки при карането. Разбира се, както казах, можете да видите другите видеа и да се опитате да настроите своята обувка сами или да се обърнете към нас. Между другото, накрая ще обясня и нещо много важно за обувките, което е специфичния тунинг на обувка, което можете да направите и вие сами, а по-желателно в магазини, които предлагат допълнителна настройка на вашата обувка. Така. Връщаме се на двойната BOA. Разбира се, имате две системи, увеличавате риска от проблеми, обаче увеличавате и степента от комфорт. Тази система се затяга изключително лесно, бързо и можете да изберете достатъчно диференцирано долно или горно затягане. Затова обувките, които са с BOA, двойна BOA, са малко по-скъпи от другите, но това е едно от, може би, най-добрите и най-комфортни решения. Мога да кажа, че тази обувка е доста така еволюирала и един вече достоен за препоръчване от нас елемент от вашата екипировка. В конкретния случай разглеждаме Burton с двойна BOA, Burton Step-On. И за това ще има отделно видео. Всъщност, системите дали са BOA или някои фирми правят алтернативни такива, които са с подобна система. Тук виждаме системата на Nordwave и една от обувките, която е с двойна система. При тях се казва Spin, доста подобна като решение. Всъщност, тук просто освобождаването е по малко по-различен начин. Системката се работи по същия начин с затягане отстрани и отпред. Отново, какво виждаме? Че имаме система за затягане и долу, и горе. Въпрос на решение, въпрос на удобство. Препоръчвам ви, когато отидете в конкретен магазин, да намерите сейлс, продавач, който е достатъчно наясно с това какво да ви предложи. Най-основното е, че при вас може би не трябва да робувате на марка, а по-скоро на това, което можете да пробвате и което отговаря на вашата анатомия, на вашето стъпало. Защото, честно казано, има обувки, които могат да паснат на вашия крак, има обувки, които могат да паснат на крака на съпругата ви, а това може би не е едно и също. Затова е хубаво да пробвате една или две марки, но най-добре е да намерите продавач, който може да ви консултира правилно. Аз лично, винаги когато имам клиент за обувка, първото нещо, което правя е, не мога да си видя любимото пособие, но имам една прекрасна дървена линийка, която е продава всичките обувки, които ето оператора ми подава линийката. Това дървено чудо, нищо, че не е някакъв супер технозис, това е линийката, която от True Rider се продава, всъщност аз казах 1500 чифта, но тя всъщност се продава много повече от 1500 чифта. Трябва да се върна обратно на това какво представляват всъщност детайлите на нея. Тя предлага няколко номерации, но основните номерации, които се работи в България, са US стандарта, които са от 4 до
14 до 15, както и номерацията европейската типичната от 32 до 48 до 50. И има едно нещо, което хората много често бъркат с сантиметри. Да, на някои места се мери и в сантиметри и сантиметри кореспондират с размера на вашия крак, но има едно трицифрено число, което обикновено около 43 е 280. Това се казва Mondo Point. Това е една мерна единица, която е близка до размерите милиметри, но не точно, защото на 43 280 вероятно милиметрите са точно 275. Така че аз лично до ден днешен се доверявам на тази линейка, която имам още от времето, когато лично Джейк Бъртън, изобретателя на Бъртън, беше при мен на гости и аз изключително много си харесвам линейката и си работя само с нея, въпреки хилядите междинни предложения. Без тази линия аз не мога да ви продам обувка. Така че разчитайте и на номера, за да можете да намерите точното обувка за вас. Връщам се на Nordwave с двата спина, които са много точна препратка към боа. Те са просто различен прочит на една и съща система. Всяка марка има различно решение за това как да затегне крака към вашите автомати, към вашия вътрешен чорап и така нататък. Разбира се, лепката, тя се води един много важна екстра, която добавя твърдост към обувката. Твърдостта на обувката е нещо, което е много важно да разгледате, за да видите кое е съобразено с вашия начин на каране. Моля ви да знаете, че комбинацията твърдост на обувка или на цялата екипировка се изгражда от това как се надслагват нещата. Съответно, дали дъската ви е широка, дали автомата ви е твърд и обувката ви колко е твърда, и сборната твърдост на екипировката ви е сбора от всичките елементи. Това има огромно отражение към карането ви и е хубаво да знаете как ще карате, за да имате представа каква твърдост да направите. Ако прекалите, можете да имате нещо, което само ще ви тормози. От свой опит мога да ви кажа, че най-твърдото не винаги е най-доброто решение за един цял паудър ден. Затова просто намерете себе си, намерете си екипировката правилната или, както винаги препоръчвам, намерете правилен консултант, който да може независимо да ви каже какво ще бъде най-подходящо за вас. Най-малкото да се опита да направи това. Всяко едно връзване има своето решение и едно от популярните връзвания, аз съм взел един малко по-стар модел на Nordwave, които първи въведаха връзването, което е супер лейс. Даже това е един от най-честите въпроси, дали да си взема връзки или врътки. Искам да ви кажа, че не трябва да се робува на това какво е конкретното техническо решение, а просто да имате предвид, че всъщност двете бързи връзки, всъщност са различен прочит на боа системата. Просто тук е решено с по-дебела, не корда, както е при боа, и то корда с метална проволка в средата, не въженце, което е с изключителна здравина, тъничко отново, за да се набира добре във врътката на спин на Nordwave, а просто малко по-тънка връзка, която отново разпределя прекрасно връзването между долната и горната част. Така че това е един различен прочит. Някои хора харесват това повече от врътките, защото риска това нещо да ви остави в планината е малко по-малък. Но всъщност имате същото решение, възможността да затягате по един или друг начин. Това, с което съм се сблъсквал, е най-често това, че хората не успяват да чуят достатъчно добре интродукцията, която ние изключително често се опитваме да направим в магазина на живо, и не ползват системите по един или друг начин правилно. Между другото, имам едно много старо видео, което можете да намерите в канала в YouTube True Rider Shop, за обуването на обувка. Съветвам ви да го погледнете. Поддръжката, обуването и начина на работа с вашата
най-важна част от екипировката е разчетена там по един прекрасен начин и ви препоръчвам да го погледнете това, освен да ви помогне да си използвате обувките както трябва, ще ви помогне и да се сетите къде са проблемите на старите ви обувки и сега, когато тръгнете да търсите нови, да си намерите варианта за още по-добро решение. Разглеждайки това, аз буквално изчерпах всички варианти за връзване на обувките. Много е важно да ви кажа, че всяка една обувка вече се продава в един общо аритметичен начин, в който вие да закупите една обувка, която може да ви свърши работа за карането. Трябва да знаете, че комфортът, който можете да получите, зависи, разбира се, от всичките неща, които споменах във видеото по-назад. Как да монтирате автоматите, как да разположите, дори разкрач, дали дъската ви да е широка или тясна спрямо вашия крак. Да, това са изключително важни неща. Но много от марките, освен това, че предлагат пекаеми чорапи, примерно на тази обувка е Imprint 3 варианта на Burton, която ние за всеки клиент предлагаме абсолютно безплатно изпичане. Между другото, ако имате обувка, която не е закупена от тук, от марката Burton или която да била друга марка, която предлага изпичане на чорапите, ние можем да го направим за вас, защото има професионална машина и можем да го направим така, както сме го правили вече повече от 25 години. Всъщност, освен пекаемия чорап, всичките обувки предлагат стандартна стелка вътре, която е едно от решенията, което е, както казах преди малко, средно аритметично. Два еднакви крака няма. Тенденциите в момента към стъпала, както виждам стъпалата на клиентите си, в почти 95% от случаите имаме проблемни стъпала. Причините са много, начини на живот, спортовете, които сме правили, лошите обувки, които от време на време се е налагало да носим. И затова аз лично много препоръчвам да намерите вариант, когато купувате обувка от даден магазин или от даден консултант, да проверите вариантите за до усъвършенстване на вашата обувка. Разбира се, длъжен съм да спомена, че в True Riders, в работилницата ни на GoBird 5, правим тунинг на обувки. Всъщност, както се казва на чист български език, доизкусоряваме вашите обувки, за да можете да получите максимален комфорт. Лично аз имам доста опит с това и бих се постарал всяка една обувка, независимо от коя марка е излиза от магазинът ми, да бъде съвършено удоволствие за вас, комбинирано с монтаж, независимо дали сте гледали видеото пак от нас, и това можете да го направите с нас. Всяка една обувка има нужда от допълнително изпипване, така че разчитайте на сейлза, бъдете с нас за следващото видео. Има много да кажа, но трябва да бъда по-кратък. Обувките ви чакат. Не купувайте неща, които са много евтини, но нямате нужда от тях. С мен Дойчин от True Riders. Следвайте ме в каналите True Riders Shop, съответно Instagram, Facebook, TikTok. Последният да затвори вратата.